Без вина. Джеймс Бюканан, лекция номер 4. Учението за оправданието по време на Протестантската реформация. При откриването на доктрината за оправданието е причина за реформацията през 16 век. Реформацията е била реакция против фалшивите учения и погрешните практики, които са били разпространени в Римокатолическата църква преди това време. Нека да проследим как тези заблуди постепенно са се развивали. Първо, Имало е римокатолическо учение за прощението на греха. То е учило, че всичките ни грехове, включително и първородният, извършени преди кръщението, се прощават чрез кръщението и чрез кръщението човекът приема нов духовен живот. Всеки грях, извършен след кръщението, се прощава само чрез изповядване пред свещеника, изпълняване на самоналоженото покаяние и лично страдание при очистването. Това всъщност не е истинско прощение, защото грешниците не са простени по милост, но това е един дълъг процес на страдание, който трябва да бъде изтърпян. Грехът се разделя от римокатолиците на два вида смъртен, който само Христовата смърт може да изкупи, и несмъртен, който заслужава само наказание в този живот. Библията не прави такова деление, но укачествява всеки грях като смъртен. Според тези учения, грешникът трябва да положи усилие и лично да заслужи оправданието. Второ. Практическото усещане, че това голямо несъвършенство и грях остават, въпреки усилията на човека да се покае, довело до идеята заслугата да бъде прехвърлена от големите светци върху обикновените смъртни. Твърдяло се също така, че степента на заслуги придобита от светиите и мъчениците на трупа на през годините – Можела да се събере и след това да се раздава на хората чрез самия папа или служители, упълномощени от него. Тези тъй наречени индулгенции можели да се купят само срещу заплащане? Продажбата им била източник за доходи. Трето. Заедно с тези грешки относно човешката заслуга се оформяла и идеята, че месата, чрез участието на свещеника, е истинска жертва на действителното тяло и кръв на Христос. Хлябът и виното трябвало да се превърнат в Христово тяло и в Христова кръв. Каквато и да е била оценката на човешките заслуги, повтарящото се възпоменание на Христовата смърт със сигурност станало неизчерпаем източник за печалба. Така, жертвата на ултара също станала извор на финансови печалби, като извършването на месите се заплащало, за да се спечелят заслуги за душите на живите и мъртвите – има четири положения, които отличават учението на свещеното писание на реформаторите от учението на римо-католическата църква за оправданието. Първо, естеството на оправданието. Римо-католическото учение гласи, че чрез водно кръщение грешникът в действителност получава нов духовен живот и това му дава възможност сам да оправдае себе си. Според свещеното писание, реформаторите учат, че оправданието е пълно опрощаване на всички грехове заради милостивото Божие решение, така че грешникът в същият момент става праведен. Второ. Основите на оправданието. Римокатолическото учение е учило, че духовният живот, получен при кръщението, е причината грешникът да бъде прият от Бога. Свещеното писание и реформаторите учат, че Христовата праведност се вменява за правда на грешника и е единствената основа за оправданието. Трето. Начинът на оправданието. Римокатолическата църква учи, че грешникът се оправдава, когато духовният живот, получен при кръщението, доведе до святи дела, т.е. изповеди, участие в святото причастие на църквата, покаяние и така нататък. Свещеното писание и реформаторите учат, че оправданието е само чрез вяра в Христос. Такава истинска вяра ще даде наистина плода на духа в живота. Но според Библията оправданието е свързано с вярата, а не с добрите дела, които следват повярвалия. Четвърто. Резултатът от оправданието. Римокатолическата църква учела, че оправданието никога не се постига съвършено – има непрестанно нужда от покаяние за бъдещи грехове. Никой не може да бъде сигурен напълно за оправданието си, докато не стигне в небето, минавайки през страданието на чистилището. Свещените писания и реформаторите учат, че оправданието включва свободното прощение на всички грехове и дава увереност за вечен живот. Те определяли учението на католиците като несигурна вяра, пълна със съмнения. Ефектът на римокатолическото учение е в това, че придава важност на човешката заслуга при оправданието. Това омалуважава богатството и чудото на Божията благодат. Заслугите на живота и смъртта на Христос не са достатъчни. Грешникът трябва да прибави към тях и заслугите за своите усилия. Жертвата за греха не е веднъж за винаги и трябва да се повтаря безброй пъти във всяка една меса. Към усилията на грешника да оправдае сам себе си, могат да се прибавят заслугите на други светци и мъченици. Прощението на греха не е незабавен дар от Бога, а нещо несигурно, зависещо от изповед, покаяние и прощаване на греховете от свещеника. И грешната практика на продажба на индулгенции, която Лутер така сериозно напада, се появява естествено от всички тези заблуди на доктрината – Библейската истина за оправданието чрез вяра, дарум давана на всеки от Бога, но също увереност в спасението на грешника, блеснала въпреки съмненията и заблудите през 16 век. Това ново разбиране довело до реформирането на някои църкви и тяхното обновление по примера на апостолските времена.